Това е част от големия комплекс Дружба в София. Това е старата част на комплекса Дружба. На времето имаше един фестивал на младежта през 1968 година и тогава бяха изградени първите фестивални блокове и от тогава целият комплекс се наименува Дружба. Самото езеро, което го виждате, то беше една кариера за ваденето на чакъл и пясък и понеже изведнъж започва да излиза много вода, престанаха тези изкопни работи и така се оформи това езеро в комплекса и стана една атракция за софиянци. Сега, разбира се, полагат много повече грижи. И тук, на този хълм, преди години се взе решение да бъде изграден храма по подобие на храма Свети Наум Охридски на брега на Охридското езеро. Той е инициатива на един от кметовете, които бяха по това време, Тошко Патриков. И така се не само създаде идеята или роди идеята и се изгради самия храм. И той носи името на Свети Наум Охридски, един от светите седмочисленици. Идеята е да може да се популяризира името на светите седмочисленици, защото мнозина софиянци, пък изобщо българите не знаят кои са седмочислениците. Те знаят свети братя Кирил и Методий, но не знаят и техните ученици. И сега, ако вземете някъде интервю и някой обикновен гражданин, така минуваш по улицата, няма да ви каже кои са светите седмочисленици. А това са едни големи имена в историята на нашата книжовност, на нашата духовност. И не случайно, когато свети Климент Охридски става първ епископ на словенски епископ в Охрид, свети Наум, който това време бил в Преслав и Плиска, е пратен от свети цар Симеон да поеме дейността, книжовната дейност на свети Климент Охридски. И той успява да доразвие това негово започнато дело и създава тая огромна книжовна школа, която става духовен център за българите в Югозападна България. Всички ония, които живеят в този район София, а и други, които чуват, че има такъв храм, идват непрестанно, дори от цяла България, пращат писма. По един и друг повод търсят молитвеното застъпничество на Свети Наум и ние според силите си успяваме така да отговорим на техните нужди и потребности. Но ето вижте, многообразието от хората е различно. То не е свързано с една определена възраст, а те са от всички възрасти хора. Има много деца, малки, дори малките деца, които се разхождат тук заедно със своите родители. Те са сякаш тези, които отварят вратите на храма и за дядовците и бабите си, за да влезат те и да така посетят храма. И това сякаш е началото на всърковяването за самите тях, и за малките деца и за техните родители. А онези, които постоянно са на богослужебния живот и участват в него, те са хора, които са осъзнати като християни и живеят според изискване на това, което църквата постоянно предлага на тях като внимание и отговорност, с която те трябва да живеят и да крепнат така духовно и да търсят благодатни сили, които да бъдат залог за техния така просперитет, духовно израстване, морална сигурност и най-вече отношение към всичко това, което значи църквата за всички нас хората. Тя е място, където живее Христос. И ние сме в постоянно общение с Него. Идвайки в църквата, ние просто сякаш се докосваме до Христос и живеем с оная благодат, която Той дарява на всички човеци. Неговата правда, така както Евангелието възпитава всички нас, е за да може да създаде от човека една реална представа за неговата отговорност, която той носи по отношение на всички хора. Ние не сме самостойни, така и самоцелни като същества. Живеем, за да може да общуваме и да прилагаме себе си и на другите хора, според нуждите и така потребностите. Той самия храм само по себе си е нещо най-значимо и най-важно. Имаме тук частици от мощи на едни или други светии. Имаме на света Екатерина частици от мощите. Имаме на свети Каралампи. Имаме на свети Йоан Ришки. Да, това са все така светци на църквата, просияли в древността и в настояще време. Ето, например, за свети Йоан Ришки, за който споменах. Да, той е бил архиепископ на Рига в Латвия, който мъченически 36-та година посрада от тогавашния болшевишки режим, като е бил прикован жив на входната врата в дома, в който е живеел и след това запален и изгорен. Ние имаме, разполагаме с автентична частица от мощите му и смятаме, че всички те светиите ни помагат да крепнем във вярата и да имаме твърдо упование в тяхната помощ и подкрепа, с която
така и ние, помагайки си, можем да достигнем до едно духовно израстване и възвисяване на своята личност. И то е за спасение на всички хора. Духовният живот не е някаква абстракция, той е най-реално само когато така неделно е приложен в човешките взаимоотношения. Светия апостол Йоан Богослов казва, който каже, че обича Бога, пък мрази брата си, той е лъжец. Затова в съзнанието на християнина, когато изповядва своята вяра и живее според нейните правила и норми, той има отношение към всичко това, което е поставено като постулат от църквата, но най-вече в отношението към човеците. Тогава тази вяра е жива, действена и смислена. Аз смятам, че винаги в света е имало някаква борба за това човек да намери своето място, но аз съм го намерил с помощта на моите родители. Те бяха вярващи хора и те ни възпитаха в любов към църквата и към това, което вярата дарява и носи на човека. Някаква сигурност, някакъв мир и най-вече стремеж към нещо по-голямо. Да живее човек не за себе си, а да живее в името на това, което е най-свято и скъпо. Да общува с другите и да полага живота си за тяхното добруване. Отидох в семинарията с желанието, като всички деца, да намери своето място сред своите връстници. Попаднах в един нов за мен непознат свят, но ето всички тези години, които прекарах там, ми дадаха сякаш отговор на всичко това, което по-късно се роди в мен и продължава и до ден днешен да остава като свидетелство, че тя е тая, която отвори пред мен дверите на това, което значи живота и на това, което само когато човек е в църквата и в общение с живата църква, с народа, може да разбере своята мисия, която той има като свещенослужител. Лесно е да си свещеник, ако обичаш Бога, е обикновеният отговор. Обаче, кой може да каже, че наистина обича Бога? Трудно е, защото на ден 1000 пъти трябва да се откажеш от себе си. Първото нещо, което... Знаете ли какво? Първото нещо, което... се сетих от това, което бях чал от светите отци, когато станах свещеник, беше едно поучение от свети Амвросий Оптински, който казва: ако искаш да блестиш, т.е. ако искаш да станеш лъскав свещеник, хубав, лъскав в смисъл не на лъскави обувки да имаш и лъскав подрастник, защото има го тоя тип свещенство, ако искаш да станеш лъскав пред Бога, трябва, казва, да приличаш на пирон, който е закован на прага. Виждали сте какво е пирон на прага? Лъщи, защото всички си бършат обувките в него. И без да се усетят, пак си бършат обувките. Лесно ли е да си бършат обувките в тебе? И да стоиш пред Бога. И да влизаш в алтара и да казваш: Господи, аз съм прав. Нали, защото човек не се разделя с егото си така, тук от така, за да може да служи на хората. И вътре в алтара да виждаш разпънатия Христос. И да нямаш нужда от отговор, да разбираш кой си, къде отиваш, какво трябва да правиш. Това е невидима част от живота на свещеника, на своето необходимо унижение, за да можеш да кажеш нещо на хората и то да попадне в сърцето им. Ние обичаме да говорим на хората. Свещениците са проповедници, нали? Казват: молитва на Всеподателя Бога, тъй щото да ви дарува сугуба благодат и да ви направи достойни труженици на Христовия виноград. Нали, това какво значи? Почти нищо. За да можеш да кажеш нещо и то да попадне в сърцето на той, който е дошъл при тебе, да станеш ловец на човеци, трябва да се откажеш от себе си. Ние не можем и все по-не можем. Все повече искаме да сме... Това е мотото на времето, нали? Да бъди себе си. Все повече сме себе си и все по-малко сме това, което казва апостол Павел: не вече аз живея, Христос живее в мен. Трудно е, много е трудно. Понякога тече кръв от стария човек. Кръв тече, защото го убиват. Близките му го убиват. Своите му го убиват. И врага изпраща, разбира се, свои наемници, които да го довършат. И когато възкръсне новия човек, тогава става лесно.
ама е дълъг пътя. И не всеки иска да воюва. Не всеки брат иска да воюва. И това е цялата работа в днешното свещенство. Целият свещенически, монашески и дяконски чин. Да помене Господ Бог в своето царство сега и винаги. Вече 45 години съм свещеник и всяка една година носи отрада и удовлетворение от това мое служение. Защото това е поприще, което аз доброволно съм приел и съзнавам, че кръста, който нося, той е спасителен за мен само тогава, когато той е споделен с хората, на които аз служа и на които съм посветил така служението си в църквата. Хубаво е да си свещеник, това мога да кажа. И се радвам, че всеки един от тези хора, които идват тук в храма, да аз участвам, живея в техния свят, присъствам в техния живот по една или друга форма, по един или друг начин. Но пък аз и познавам поколения вече хора. Кръщавал съм някога деца, след това съм ги венчавал. Кръщавал съм техни деца, техните внуци. Всичко това ми е дало така оная сигурност и спокойствие, че съм придобил малко тая мъдрост, която църквата дарява на всички хора. Но това, пак каза, го дължа на моите родители, които така ни възпитаха. Аз имам трима сина, те не поеха по този път, но всеки един от тях е възпитан с това, което не като традиция църквата носи и дарява на човека, а като тайнство, с което те трябва да живеят изначално и да бъде в основата на техния така семейен и така обществен живот. Ние им даваме най-напред своя личен пример за това как те трябва да живеят като вярващи, като християни. И всичко това, което има като тежнение, да им помогнем да го снемат от своите плещи, за да може така освободили се от това бреме на незгодите и на противоречията, които са в живота на всеки един от нас човеците, да намерят вярната формула и решение за това да излезат от това състояние на унилост, да нагубене на посоката, да има повече вяра, повече надежда, да може сякаш изпълни се с този дух, който да ги животвори, те да знаят, че живот е нещо много красиво и много ценно. Да, той е дар, който дар ние трябва да го пазим и да го преумножаваме. Оставим ли се така духовно да линеем, значи ние всичко това, което Бог ни е дал като възможности и дарования, пропиляваме на празно в своя свят и живот. Всеки един човек носи красивото, божественото в себе си и той трябва да го открие, за да може Божията правда чрез делата на всички нас да тържествува в света и доброто наистина да бъде повече. Но той не е правдата на отделния човек, а това е божествената правда, която е еднакво значима за всички и валидна, най-вече за всички нас, когато мерим себе си в това духовно израстване и това издигане, без да се сравняваме с другите.
той е един вътрешен подтик и стремеж човек да почувства тия сили, които Бог е дал на всеки един от нас и да промножава дадените му от Бога таланти и дарования. Това, което бих искал да го споделя, това обсъдено с радост, е преди всичко, че създадахме една добра енория. Когато дойдох тук в този храм, той нямаше така развит духовен живот. Имаше свещеник, който се занимава с съвсем други неща и той ходеше да служи другаде. Явно не можеше да отдели пълноценно себе си и времето си, за да организира живота в енорията. Аз съм тук от сутринта, като дойде в 7 часа, съм си тръгнал 9-9:30, особено през лятото. И така съм посрещал всички тези хора, които прекрачваха прага на храма или пък минаваха около него да си направят една разходка, да седнат така на пейките. Това, което виждате, сме го създали ние. Ние сме копали дупките за тези пейки, ние сме слагали тези плочки тук, които са, така, тези градинки, тези дървета, всичко това сме го правили на доброволни начала и с много радост и с много ентусиазъм. И хората, които са виждали това нещо, са се радвали, че има неща, които се променят и създават един по-приятен за възприемане така свят, на който те така, отдавайки се, споделяха вече с нас, че са готови да помагат и са ни помагат. Всичко това, което е направено, то е благодарение на участието на хората в енорията и живота. Не можем да се оплачем от липсата на добротата сред тях и съпричастността им към нашето дело и кауза. Тая взаимност, тя съществува благодарение на общите усилия от едната и от другата страна, да се почувстваме така близки, сродни и най-вече искрени и отговорни едни към други. Това е резултат на техния вътрешен глас, който им говори и или ги насочва по-скоро да търсят за себе си отговор на много от ония въпроси, които вече, примерно, ние така сме намерили отговор за тях и така са отпаднали като тързание, като търсене и по-скоро като лутане. И когато срещнат в наше лице тая добронамереност и искренност, те самите ли, тук сякаш още по-скоро. Значи нашето присъствие играе ролята на катализатор в живота на тези млади хора. Да, да ги приобщим, да им разкрием онова, което църквата носи и дарява на хората, защото живота в църквата е един реален свят, на който ние принадлежим. И този свят може ли тук да се осъществи само тогава, когато човек е отдаден на църквата и живее според законите и правилата, но това, което тя поставя като изискване пред всеки един от нас. Затова виждате около нас много млади хора. Да, един споделя с друг, така той води другия, втория, третия. И така се е събрала така и създава тая общност, на която ние отделяме много време. Ето виждате, сега след службата ние винаги сме отвън. Дори и зимата, когато е по-студено и когато е ветровито и така има много сняг, ние пак намираме поне половин час или час време да си споделим едно или друго. Да, и така сякаш тая искреност да дава възможност на всеки един от нас да влезе в света на другия и да почувства, че това е мястото, което той е търсил и е открил за себе си. Това е най-вече значимото и важното в мястото и ролята на свещеника в живота на така, това общество. В евангелското четиво, което се чете по време на Святата литургия, се казва за Натанаил и за Филипа, да, които седели и го разговаряли, Христос повикал един от тях и той казва на другия свой апостол, да, че се намерили и се открили Христос. Да, и той казва, може ли, казва, от Назарет да излезе нещо добро. И Христос не случайно отправя този въздух към другите и Натанаил казва на Филип, дойди и виж, просто трябва да влезеш в църквата, да бъдеш, да общуваш с тези хора, да живееш в една такава среда, за да почувстваш и твоето място, да, наистина е там и да участваш заедно другите пълноценно във всичко това, което църквата дарява на хората и толкова така доброволно се дарява. Който иска да го приеме, той ще го приеме. И затова, примерно, трябва да има някаква осъзната и основна, макар и незначителна тук, нали, откровенност при всеки един от нас, че нашето място можем да го отпием дори в църквата, стига така да разберем какво тя носи и дарява на хората. Защото онова, което църквата проповядва и благовести, то е правда и радост за човеците. И там, където живее Христос, всякакво съмнение и колебание така отпадат. Те губят своята болезнена значимост в живота на хората. Затова, който иска да разбере какво значи живот в църквата, нека да дойде и да види. Да се потопи в тая атмосфера, която тя създава за своите чудави. Защото Христос е Той, който ни обгръща и който ни посреща и ни изпраща ли. Да, всеки един от нас по Неговия път.
Господи, помилуй. Мислителен апостол и Севнобългарски просветители Кирил и Методий. Трудно, трудно е, много е трудно. Понякога тече кръв от стария човек. Кръв тече. Що го убиват? Близките му го убиват. Своите му го убиват. И врага изпраща, разбира се, свои наемници, които да го довършат. И когато възкръсне новия човек, тогава става лесно. Ама е дълъг пътя. И не всеки иска да воюва. Не всеки брат иска да воюва. Ето е цялата работа. В днешното свещенство. Брат, както взех от решението да се ожена за жена си. Ами знаеш, че това е просто моята жена, нали? Аз имах друга професия. Ние се познаваме така, знаем се. Съвсем друга професия имах. Тя не водеше в храма. Но знаех, че ако не се ожена за жена си, ще умра. И знаех, че ако не стана свещеник, ще умра. Не съм казал на Христос, дай да ти карам колата. Никога не съм си позволил такова нещо да му кажа. Нали? Да му кажа, дай да стана свещеник. Никога не съм бил толкова дързък. Но в ума си казвах, ще умра и Бог ми даде. Срещна ме с добри епископи ме срещна. С добри хора ме поеха в църквата, Отец Христо, например. И всеки път, когато ми е трудно, не си казвам, никога не съм си казвал, не ми е минало през ум, а можеше сега да бъде друго, да се прибера от някой репортаж и да си легна. И никога не ми е идвало такова нещо на ум. И когато ми е било тежко, и когато ми е било всеки ден, слушай това за брака, всеки ден, всеки час, всяка минута при правилна употреба на брака, независимо от това, какво случва в него, е по-хубав от предишния. До тогава, докато усетиш, че през другия човек, той, който е с тебе, виждаш вечния живот. И тогава не те е страх. И също и със свещенството. Всеки ден, всяка минута е по-хубаво от предишната, колкото и да те болят краката, да имаш разширени вени, да те боли кръста, да издевателстват на тебе някакви ситуации. Все пак е хубаво. Хубаво е да си с Христос. Няма по-хубаво от това. Няма по-хубаво. Хубаво е да служиш на хората, дори и те да са претенциозни, да са гъвкави, да са двусмислени също като теб. Не? Също като теб да са лоши. Дори и тогава е хубаво. Хубаво е. И сега, като ме питаш след толкова години, пак ти казвам, сигурно бих умрял, ако не бях същеник.